здравейте, приятели, аз съм Ники БГ. Днеска отново има специално видео. И днеска с мен е една моя приятел, която ще ви обясни какво ще правим. Днеска ще правим въпроси и отговори като цяло. Първо съм, не съм. И по-точно никога не съм и така нататък, а след това специални въпроси. След това ще да коментирам, дам някакви въпроси. Да започваме първия въпрос. Така, първият въпрос е: никога не съм пътувал с самолет. Не съм. Никога? Да, никога не съм пътувал с самолет. Никога не съм счупвал част от тялото си. Счупвал съм част от тялото си и то два пъти. Коя? Единия път дясната ръка, другия път левия крак. Никога не съм ял октопод. Никога не съм ял октопод, наистина. Гадно. Гадно е, да. Никога не съм удрял момиче. Никога не съм удрял момиче. Верно отговор. Да. Никога не съм харесвал футбол. Това е вярно. В смисъл, това е... Да, харесвам футбол да гледам, но не и да играя. Мисъл, не ме бива. Никога не съм скачал с бънджи. Скачал съм с бънджи, ама какво си има пред под бънджи? Нали ги знаеш, трудно от Аспаруховия мост? Не такова бънджи. Не. А какво? Тия деца скачат с трамплин. С ластици дета вързат. Да. Приеми, че съм го правил. Айде. Добре, ще го приемам. Да. Никога не съм бил на диета. Никога не съм бил на диета, вярно. Всъщност, да, когато съм болен, съм бил на диета, да, съм бил. Тоест само когато си бил... болен, да. Да. Тоест, когато си бил принуден да си. Да. Никога не съм говорил с отворена уста, докато се храня. Като малък, да. Да. Никога не съм се кефил на чалга. Що в днешно време, кой не харесва чалга? Добре, сега имам останалите 5 въпроса, които ти обещах. Това ли беше въпроси? Да. Това е само добре. Съм. Това беше първи част, време е за втората част. Да. Първият въпрос е, за който трябва да разкажеш. Всъщност, първото нещо, за което трябва да разкажеш, е най-впечатляващото нещо в живота ти, най-впечатляващия момент. Да. Така, сега. Тъй като аз съм на 14 години, кандидатствах, в момента съм 8 клас, кандидатствах, няма да ви кажа къде и в кой град. Едно от най-впечатляващите неща беше, когато разбрах, че съм приет в мечтаната гимназия. Да, това е за най-впечатляващото нещо. Другото впечатляващо нещо е, аз съм фен на риболова. Да, когато слуша на улов, са кефя, да. И това мога да говорим в другия въпрос. Така, втория въпрос е: имало ли е нещо, за което съжаляваш в живота ти? Да. Имало е неща, за които съжалявам наистина. Но те са дребни неща, не са някакви, как да кажа, нещо важно. Сега не мога да се сетя веднага. Съжалявал съм в дадена ситуация, например, дали да го направя или да не го направя. Нещо такова, сега не мога да ви кажа точно. Следващия въпрос. Добре. Един по-специален въпрос е този. Как би се описал с една дума, но има предвид, че като се опиши се с една дума като добро качество и една дума като лошо? Добро качество. Да, първо с една дума, което е добро качество за теб. Умея да общувам с хората. Това са повече думи. Лошо той качество... е общителен. Да, общителен. Лошо качество... бързелив съм. Не съм мързелив, много съм мързелив. Добре. Още един специален въпрос.
Какво мислиш за момичетата с и без грим на твоята възраст? Ами, как да кажа, това е по-специфичен въпрос, плети ми се езика. За момичетата с грим, ами, по принцип, за мен специално, сега не знам, може да ми се обидите, може би не, на моята възраст с грим, ако е прекалено натурфено сорта на червила, сенки, маски, гримове, да, тя може да ви каже, тя аз не се разбирам. Ами, не за всички им стои добре. В смисъл, възможно е малко, как да кажа, обаче, ако е прекалено, сега това е повече за възрастните, ама не знам. Без грим, да, има някои момичета са доста красиви без грим, обаче с грим, да, на някои мотива, обаче не е за всеки. Добре, последния въпрос. Това беше малко труден въпрос, честно казвам. Но ми хареса отговор. Добре, последния въпрос Да. е кое е най-скъпото нещо като предмет за теб? Предмет? Да. Не е човек, а предмет. Не, предмет. Ами... искаш да разкажи за човек? Да, може да човек да каже. Ами, за предмет е моят компютър. За момче е нормален въпрос, така. Аз за човек, че обеща вече. За компютър, компютъра ми той ми е най-новата придобивка. Не знам, мога да ви кажа за него. Аз май съм казал преди. Видеокарта NVIDIA GTX 1050, процесор Intel Core i5. И това е, смисъл, компютъра ми струва доста пари, обаче не е от най-скъпите компютъри. А за човек, това вече... Това беше най-сложният май въпрос. Да. Добре, ще ти улесня въпроса, момче или момиче? Като най-близък човек. Най-близък човек. Вашите не ги броим, понеже... Начин да не събрат вашите. Да, в смисъл такъв. Те са си скъпи по принцип. Да. Но говорим за приятели, познати и така нататък. Момиче, да кажем. Той момче, и момиче. Да, имам скъпи хора за мен, ценя ги доста. Сигурно и те ме ценят. Това е за човек, ама... Добре, това е. Още някой въпрос така да ми зададеш. Още някой, може би в следващия клип. За сега нямам повече. Така е. И за финала на този клип да попитаме нашата гостенка един въпрос. Какво мисли за видеоигрите? Значи, като момиче бих казала, че за разлика от повечето момичета, аз все пак играя видеоигри, т.е. на компютъра. Може би тези с стереопите са ми любими, но не съм толкова зарибена като повечето хора. Да, но въпреки това съм на мнение, че видеоигрите наистина помагат, когато примерно мозъкът ти вече се толкова претоварил от учене или работа, че вече има нужда да изпуши от някъде всичкото напрежение. И видеоигрите спасяват положението. Коя ти е любимата игра? Любима игра? Може би Far Cry 4. Позната. Добре, сега да кажа за мен, повечето хора от канала ми знаят коя е любимата игра. Това е PlayerUnknown's Battlegrounds. Или накратко PUBG. Има хора. Добре, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, лайк бутона на 2 и може и да ти subscribe бутона да натиснете, няма да ви се разсърдя. Аз бях Ники БГ
и ще се видим в следващия клип. Колко стана? О, 10 минути,